Силата на избора. Живота, който живееш в момента, е резултат на твоите решения, които си взел в миналото. Много хора се оплакват от размера на своята заплата, от сметките, от положението, в което са. Истината е, че за всеки наш успех или неуспех единствено са виновни нашите решения, които ние сме взели. И когато осъзнаем, че настоящия ни живот е проекция на нашите решения в миналото и бъдещето ни ще зависи от нашите решения, които сме взели сега, нямаме право вече да се оплакваме, да търсим оправдание, а да имаме смелостта да вземем решение, да действаме и да променяме нашето ежедневие. За да имаме различни резултати, единственото нещо, което е необходимо, е да започнем да вземем решение, да предприемем действията и да променим живота, който живеем в момента. Това е днешната история, днешното вдъхновение и ако съм ти бил полезен, ме последвай. Ако пък си търсиш и искаш човек, и искаш да промениш своето ежедневие и своят доход, който да бъде един нарастващ доход от 500, 1000, 2000, 4000, 6000 лева на месец, напиши думичката 100 и аз ще ти покажа как в следващите няколко месеца това да се случи и за теб. Пожелавам ви прекрасен ден и до скоро!